Здравейте, приятели! Благодаря, че сте отново с мен. Благодаря за поддръжката. Много често хората на първо място поставят парите. Правят ги най-важната цел в живота си. Разсъждават примерно така: да заработим повече пари, да спечелим от хазарт, да направя милион и тогава ще съм щастлив. Но ние с вас знаем, че щастието не е в парите, не е в тяхното количество, както се майтапят някои. Всъщност парите не са ви нужни като такива. Какво е това пари? Да, някакви хартийки, някакви цифри в картите или в сметката ви, това не ви е нужно. На вас ви е нужно да ги обменяте на каквото ви се иска, от каквото имате нужда. Да си купите апартамент, кола, някоя екскурзия или какво ли още не. Ето това са истинските ви цели. А когато човек си поставя за цел парите, то истинските цели остават на заден план и енергии, но те отслабват. Когато човек си поставя за цел парите, то този човек работи за паричния егрегор. А трябва да е обратното. Егрегора трябва да работи за човек. А когато човек работи за него, това означава, че човека е роб на парите. Този егрегор изпива от човека цялата енергия, всичките негови сили. И човек е одържим от парите. Това не значи, че този човек има много пари, по-скоро е обратното. Този човек просто губи всичките си пари, защото цялата енергия отива в този егрегор. Запомнете, целите трябва да се поставят правилно и целите трябва да станат правилни. Какво означава това? А това значи, че не трябва да се храни този егрегор. Не е нужно парите да ги поставяте като цел. Целта трябва да бъде такава, която ви вдъхновява. Целта трябва да бъде такава, която активира вътре във вас стихията на огъня. Само като помислите за целта, да почувствате как се запалвате, че ви изпълва с вдъхновение. Изпълвате се с сили. Това се казва правилна цел. В такъв случай Вселената обязателно ще ви доведе до тази цел. Най-главното е да не я отпускате. Дръжте тази цел и я подхранвайте. И тогава парите и каквото е нужно, то ще се появи автоматично. Защото на този път към целта ще ви се отварят нужните врати, пътища и каквото е необходимо. Самата Вселена ще създава всички условия за проявяването на тази цел. Тогава вие непременно ще достигнете вашата цел. Защото не вие ще работите за този егрегор, а самия паричен егрегор ще работи за вас. Парите, това са просто средство за достигане на целта. Благодаря, приятели, и довиждане до следващия път.